Здравейте на всички! И тази седмица дойдохме да видим какво се случва в село Средно село и църквата Света Петка. Първото, което виждаме, тук бетоновоза си е чистил центрофугата, защото сме изливали бетон, с който съединяваме изолацията, стената и каменната зидария. Това не е каменна облицовка, а каменна зидария. Можем да видим, ето, тук пак имало навсякъде се е изливало, да видите колко е дебелината, само забележете какви масивни стени стават. Наистина това ще е уникална църква. 1 метър стена. Тези арки ги правиха миналата седмица, сега може да видите вече изграждат нагоре и продължават както обещаха. Наистина, вече имаме едно изравняване. Може да си представи човек какво ще представлява църквата. Феноменална. Просто толкова е красива, че изпитвам невероятна радост. Най-хубавото нещо е, когато човек е съградил нещо и тук смятам, че заслужаваме нещо. Защото сме свършили работа, за разлика от политиката, където само глупости се говорят, се крадат парите на хората. Виждате, това е втората арка, която беше. И тя е направена и завършена. Ето изравняващия ред и става наистина много красиво. Като се фугира, ще стане прекрасно. Нека да видим напредъка тази седмица. Браво на майсторите. Продължават, виждате всичко. Дига се камъка на ръка. И механизацията ние няма вече, защото тя струва пари, трябваше да я продадем, за да оцелеем. Но ето как се продължава и става едно малко бижу. Имаме обещание, че до 2 месеца ще е готова. Ето, тук също може да видите завършването. Страхотия. Просто много красиво. Ето. Сега продължаваме нагоре. Ще видим другата или по-другата седмица да сложим и покрива. И църквата стъпка по стъпка да продължи своя живот вече като красива каменна църква, сътворена от всички нас. Отначало изглежда трудно, когато я видяхме, ние после ще направим и такава съпоставка, в която ще има какво представляваше в началото, етапи на работа и вече завършената църква. Много хора им се вижда, че това трябва да стане за един ден. Това е ужасно много работа, която сме свършили и е благодарение на всички хора, които са се включили. Искам да ви благодаря. Нека да продължим, да довършим работата до край. Както в моето село има една поговорка, че властите на края на Дунава се давят. Ние няма да се отдавим на края, напротив. Ние ще довършим църквата Света Петка. Ще дадем подарък на Средно село и на цяла България и на всички православни. Но те и много протестанти са се включили, така че на всички истински добри и вярващи хора ще дадем вяра и ще покажем, че заедно можем да правим чудеса. Ние не сме като с държавните пари, където давай и нищо няма после като резултат. Хората сме такива, че когато хванем нещо и го довършваме до края. Ако искате, включете се в инициативата Църквата Света Петка и нека едно камъче бъде от вас. Чао и хубав ден!